И здравейте хора, днеска ще снимаме на евента в Ironcraft. И тук с мен са двама хора. Нали бе, кажете първо здрасти. Здрасти. С тия си танцува бе. Ела тук е. Чай, аз пущам да снимам. Здравейте от мен, хора. Днес играем с някакви бокуци тук в Ironcraft. Фанах каска. Ай, скачай ти да взима ти. И нямам ядвене. Има тъшат с арбаците. Първите често ли чупат още? Да. Ма Как? то тук няма фолки. Те ли е? Да. Няма полка, аз фанах един стак. Не бе, такива е фул брони. То. Само 12. Някакъв ми открадна Само легенда. 12. Що ни казваше, за какво почна да снимам тогава вас? Карай малко разнообразие. Е, с този щупен сет отивам сега на PvP. Човек, много ма даде на Значи- тези админи бе. Кой ще отида на PvP? Аз... Изчакай, аз дара. Аре, аз идвам. Аз ще спия една пойзънка, човек, да ме убият за 2 минути. И аз идвам. Така рандом. Евента няма да участвам. Само на другите. Нали бе? Чакай сега първо да си покажа красивния холм. Значи, това ми е холма, просто вижте каква красота е, нямам думи. Е, сега на F1 ще ви го покажа. Е, така, тук има често е. Тук пак често и само често е. И един крафтинг тел, някаква главичка. Бързо някакъв скочи бе. Аре, идвайте. И дала, чакай, няма пришпорвай. Пажината е. Моя седжа се щупи. На Пак 76. аз имам и резервен даже. Верно ли е? Не. You don't say. Аре бе, идвай, помагай. Добре бе, Идала, помагвам ба. Човек те пажин, колко ги мразя. Убиха ли те? Не. Бой по И това. аз О, съм- его то с мангал. Уби го. Виж го, бе. Къде бе, глича с стената. Майка че! Му го скочиха! Бой. Да, видях. Бой по него. Замерени Замеря стопки. с стопки, че е бати жалкия. Чакай, ще влее вътре. Няма да Вижте. влева. Чакай, то са бъгва, бе, гледай го, бати жалкия човек. Няма влееш в Ръщи го кутия. е. Ръщи го е. Абе, атака, много пажин. почна ми лагва, бе. Бой е. Заклещи са. Ще си оправя малко настройките. Бой човек. е. Бой по него. Влезе вътре. Бой по него. Правят са човек. Си оправя малко настройки, че ми лагва на не знам на кого. Бас хакера тос. Пъкнах са! Дръж го е. Фащам го. Умри. За кого буснахме? Мамо стара. Няма нищо. Уби го този с бронята, да фрагваш килови. Цял... Добре, Аз- ще се съп. Сега идвам само... То точно 15 пъти май хитнал, да е жалки. Давай, гъти. Значи... това беше много добро. Научита, дръжти ги. Значи аз искам да ви казвам, че тук сега ще става яко миле. Много яко се хърна. Мълчи е сеганин. Българинче. Кранчи. Аре, тук Аре, не ми увидава ето. Опа, съжалявам брат, съжалявам. не ти обидава. Щях да те убивам. О, някакъв ми папа легендарка под носа. Дръж го е. Сега ще ма фаща. Дръж го е. Къде бе? Ето го долу Къде е под това, дървото. бе? Под дървото. Чакай, идвам. И аз идвам. Аре, аз съм отзад. Дай. Къде е то се? Ви къде сте? Ай, там до кулата. Вдясно като излизваш. Карай го от водата. Пак ли по-грозния, бе? Не до сега И само... аз го много Дръго вакнах, то че се. гледай го. Па с снежни топки мъчи. Пати жалко. Умри бе. О, его, кил аура. Нодус, майка ти. Охо, бих идил. Майка ти нодуска. Давай, да. Я се изтегли. Детка всичките скил аура, аз то сби някакъв, аз стоям зад него и той изведнъж се обръща. То ще пукне, до кулата. Някой може ли ми хелпне с арморче? Къде си? Къде си, бе? Аз ли бе? Същия. Ами в моя шибан хоум.
Да, защо? Убиха ма. А, Аз бях с трошен сет на ПВП-то. Някой моля ли ми хелпни с една такова. да, отивам в лома и се телепорт. Една стрела, защото... Една стрела. Нямам стрели, човек. Телепортни се. Чакай, че фащам някакви цигани тук. Да се телепортвам. Да. Айде, Това тарзанката. Аре дай, брат. Приемвай. О, 2 Като секунди. напишат Next Event, тръгваме. Ето ничка. А? Сега ли ти начин? Гличвам се. Тихо е. Какво се гледаш? Не знам. Бе, простията. Варп ПВП. На PvP. евентите от 12 ходите ли? Да. Аз ходих веднъж, чакай. Като ми защото на другия ден ми се спеши. Беше 12 часа, ма па ми се спеши. Да и да. Бронята ми е... Защо ми лагва така, бе? Аде. На мене много ме лаги. Не, на мен принципно не ми лагва. На мен ми върви с 60 фокус. Защото така съм го нагласил. И то и аз съм, по принцип, да я знам, не лагва толкова като снимам. Като съм в този гъл на 60, като ида там, дигна се. Мен ми са дигни от 60, един на 71 и после някакви Аз чънкове ми излезат и да. Кой слезна? Никой, нали? Ето тук, сега ще го пусна. То няма никой. О, някакъв слезна. Уби го е. Мисли той, не може. Ендър Перли. Охо, някакъв слиза, его яде стриничка. Его, слезна. Яде стреничка. И аз обичам да ям стрейнички. Аз обичам стрендов. Аре, гони го толкова. И багнах с пайжината, деба. Много ги мраза, човек. Абе. О, сега Трябва този... да кажем на О, админа да ги- пресрещна го, човек, пресрещна го. Не Тарзание, както са. Тарзание, аз те удрям, Тарзание. Гледай го, Тарзание, този не. килаурата, мазен. На мен ми бъгна спринта и ме връщаше назад. И такова. То как отиди там? О, аз обучи съм про джампър. Яде ябълка и ма бие. 2001 Да. година про Хич не е джампър. хакер то, не. Няма такова не. Не, Някакъв умря. падна ми легендарката. Ти умрях ми, човек. О, умряхме. Изпи се легендарката. То с по много топче, бе. Да, бе! Абе, до сега ще ме биш, сега те ще ми покажеш. Първият вкус от колата е най-глътка. Бабе! Ето не мога бия, безброния е пак не мога бия. Те големи хакери, бе. Защо не То мога би- хитна? То би някакъв и отивам зад него и той изведнъж се обръща. You don't say. Добре, аз тук не мога хитна някакви боклици половин час. Умрях. Яш легендарка копеле, бягай. Run, fast. Ръш, давай ръш. Те мен ръшват, човек, бати жалките, в пайжината ме ръшнаха. Много хубаво. Купале! Да, аз се обърна. умри, не. Бах, то Аш, не аш. леста. Добре, изядох си легендарката и пак ми я върна, човек, бати. Някакъв е безброни. Дръжте го. Дръжте го, яй. Бой по него. Умря. Гъй. О, тук има някаква броня. Ама аз го убих. Абе, то голям хакер е, свалям по 3 сърца, пак имам Мен ми легендар. строшиха сета, човек, бати. Си изгубих скъпен сетовете, хак. бе. Нямам сетове. Пак ли Ско? умря, бе? Аз мам сетове, аз ще дам. Много някакъв са телепортва, Сендер Пьерла. Абе, то баси пича, по много точи, бе. Абе. О, някаква... Бой. Няма да параш маса. Аре, аз пак пуквам. Да, умрях. Гъга. Пукваш ли? Да, пукнах. Чай да хода в хола му. Аре, бе. Аре, умри, бе, защо не мога да хитна, бати жалки? Аре, бе, бати ивента, бе. Айде. Гледай го то Спартака, човек, бати. Спартак ли си е? Сега отивам, взимам пак и... Их майка ти да е бъше статичка. Кой научих ли ти спамя?
То само бяга. Убих някакъв пълен със стрелки. Дръж ги. Не хол. То бати хакера. Наспамиха ми 1 милион пъти и взе ми лагва на куче, човек. Йончев не. Да. Охо, шарпне с петица взе. То му набих! 6 удара му набих с меча и пани умря без броня. Гледай го мръсника му. Поне взех стрентките, човек. Варпъл, айде. Сега ще ги скъсам от. Бре, пиши ми, че не съм в комбат и пани ще ме телепортва, човек. Пати. То път То е много гадно, на мене ми стало тъй, аз като ида на спална и после като... После лефтвам и пак влизам и то ми изписва, че съм умрял. Аре бе! Телепорт, бе! Пак ли те убиха? Да бе, това не мога да го удрим. 127 лева. Как да го фащим? Яма, Се научваш. яма. Добре, защо не Добре, можем бе. телепортне, бе? Само мен ли не може? Бати... Не те- бе, мени това от евента. И кой лагва на копеле ли, човек? Еми, всички хора са имаме. Не са всички. Аз не съм. Някой ще пукне тука. Аре, аз си спама, човек. На другата отиде. Please go down, chat. Я бе. Я бе. Аре бе, и хънгъра ми свърши. Бати циган. Нямаш ли ядени, бе? Нищо нямам, човек. Що нямаш? Защото нямам. Купи си. Има шоп. Човек, шопа да ти кажа. Кой имам? На шопа много пада в описато. Отиди да видиш. Знам. Ко стана, бе? Видя ли го това какво е на? Да, отиди на тавана. Да. Не Опа. моля. Аз отидах Кой в ще пажината. Виж го пак отида на тавана. Аз умрях. То така само хакер, то умира отида на тавана. Аре бе, ти бой. Чай да пишем, кажете хай на YouTube поне, защото... Напиши го, цветни букви. Някакъв ме подгони. Дръж го, бе. Аре, бе, де са ми сетовете, бе. Ей ги. Добре, написах, кажете хай на... Да. Пишете, Пишат ли? Мога. Вале. Фак. Мога, човек. Па чай подчертано го пишат. Да, Паре, искам ма телепортня. Админе. Лаги на тришка. Пишка. И на това също. Ко пише то, бе? Ко пише, Великденска томбола. One of us. Ицо беке. Ите ми. Това великденска томбола. То не иска Великден. Аз знам, но къде? Ами, то... Добре, ни ще има телепорт, не може ме изпише, че ще ма кикни от сървъра, ако ни спра да спама, добре. Ма къде искаш да телепорт? И в шибания хом си остава с тренките. Ами... Нище! И не ще... О, чакай, аз не съм тъпе. Disconnect. И... Сега трябва да спирам клипа. Ще го спираш. Карай, по-ще ги съединявам. Добре, до след малко. Аз спрях ли го тогава? Де да знам, бе. Качели са в описато. Как умрях, бе? Щото лепна. Как? Не бях в комбат, бе? Удари ли някакъв човек? Ударя ли Не си съм, бе, човек? не бях в комбат от 5 Ма не, минути, бе. и да не си на пипито, пак ли ги ударя? Не Да, бе, аз съм ти казвам, човек, че не бях в комбат. То някой път много гадно става. Има ли бак, бе? О, поне има бак, човек. Баси. Всяко И аз един път така умрях. И де са ми айтемите? Ей! Ти умреш си ги взели, бе. И... Аз тям на PvP. Сега е бизармо останах, човек. Оф.
Няма нищо, бе. Аз рекордвам ли са? Че... Майче рекордвам. Чакай. Сега я видим рекордвам ли. Някой май може и да умира. Къде е? Бързо до моста на пипито. Значи ора, бати якото дет стана. Заклещи са в Лепнах пажината. и умрях точно тук. Да. Яйта ми така влезнахме и нямаш. Гъга. Сега. Гъга. Заклещи са в пажината един на пипито. Поне ми Къде се го? стабилизира фъпсото, защото... Къде Да. го? Ние го убихме. По-точно аз го убих. Ни да изпреписвай заслугите. Още един. Аре, аз с ръчичка ще ги мела всички букуци. Сега къде? Сега ще ги побърквам. О, някакъв диамантен, сега ще подгоня. Ти на мен ли е? Ти на мен ли е? О, взех някакъв честплей, човек. То са аз го фърлях. Той О, ти си ти е. О, съжалявам, брат. Уй, Тарзан, дитя! Дитя! Ще те работка и ще плъмна. Ето го един тука. Щупи ми заводката. То с хакер, бе. Знам. Сега ще дуа с брадвето, ще го бия. Би го е. Не, с стикове ще го бия, с стикове. Ето на един хит мазе, бати ще. Да, как се обърна, бе? О, един пукна. И то ще пукни. Гъци. Я, бе. О, добре, ясно и сега не ще ме телепортни. То ти в комбат. Най-накрая ме телепортни. Я, бе, ти да си бягал, бе. Но, аз нямам честове Я, вече. бе. Ударих ли те, бе? Не. Ни говоря. Я, бе. Именно, брат. Цъкни нора мола, брат. Аре, то само бяга, бе. Той Нямаме знае. лък да го цела. Абе, някой моля ми да даде стрела. Аз съм на PvP-то сега. И аз съм Гледай. на пивката. Аре, ела го фанем то, бе. Ами аз съм долу, чакам го да слезе. Ето го Ето слезе. го слезе, дръж го в лавата. Нямам стрела. Чакай сега да пишем в чата, моля една стрела. Как беше са? Мраза да плувам в лава. Дръж го, е. Дръж го, е. Сега да го затискам и въгъла. Аз не мога да го удрям. Къде отиде, бе? Пак избяга жената му. Аз не мога да го удрям. Аре, стига, бягай, бе. Не мога да го удрям. Къде отиде? Ето го. О, мъг. Някакъв ретард. Къде отидоха? О, заклещи са пайжената. Бой по него. На Аз път бия 3. някакъв друг, бе. На път 3 пише кажете хай на YouTube. точно. Няма да кажа. Защото съм Да. момче. Аз съм сега в пайжината. И аз съм в пайжената и то с хакер чумаби. Уф, аре, никой ли няма ми да те стрела, бе, пати жалките. Абе, бяга от тук, бе. Ами. Бяга, бе. Виж как се върна аз, бе. Видя ли го с кнолбака на What the бутона? fuck? Сървър ваглер, Ако край. искате излишните си айтами... Трябва да чета табелките с 5 легендарки назад. са. Добре, хубав битка сте. Някой може ли да ме даде? Виж го някъде, бе, виж го, е. Нуждаем се от стрема. Имаш ли ендър перли? Да. Дръж го, е, дръж го. Аз Чакай, го- аз тук ще го кампа, човек. Тук карайте. Аз не мога да го удрям. Китваш го. Чакай, нека да дойде насам, то няма да... Бой по него, аре, бой. Аре, въгъла, сега е мъртва. Ехей! Чакай ти, аз идвам малко хелп да стане. Бас късметлятото. Хелп да става. О, вие го гоните ли, бе? Аз ще го пресрещна оттам. Тук па няма лияне, бе. Ще да ги джумпам. Скачай му, сега ще го... Къде е въгълът ли е? По планината ли се изкачва? Аре, бе, то Чакай, тя ще го пресрещна от другото тако. е много И коратно. аз го пресрещвам. Стига, бе, как ми лагна маса. Не, пажина. Не, Лияни. Дръж го, е. Фак. Пажина. Умиргай го е! Умиргай го е! Сървъра много лагва. Умиргай го е! Искам да го умиргаш. Какъв това, бе? Има някакъв друг.
Пак ще умра. То сбаси хакера, брат. И как не мога го хвана, бе? Отказа ми спринта, човек, бати. Някакъв хакер дойде. Аре. Мое, убих го. Да. Аз като най-жалкия минавам по моста. Той аз. За какво имам шибан кнолбак на меча, бе? Бати простият. Някакъв ма стреля. Някакъв опайжената са за клещи, ама са от клещи. Немирка, оттам моли да мина. От клещи ли са? Ага. Екстра, щом са от клещи. Оня Его. хакер. Хакер е! Много хакер, точи. Сега имам легендарката да има изнасили. Това ми покажеш, тя е грозен. О, ти ли си то, съжалявам. Елате. Аре, елате ми повече, бе. Аз за кой си взех лъка, бе, Та пак съм, бе. Някакъв го отрепах и ми пише, мислех, че сме фъра. Дръж го тоя. Аз мислих, че... О, его, съм аз, към бе. кулата. What the fuck, то ми щупи. Гонети, бе, его, ще му убие. Майка ти мръсна гадна. Гъщите ми щупеха. Аз малко отивам на почивка и това. Стига, бе. Аре, умри, бе, бате, бе. Би го, О, някакъв ме пусна, Браво, брат. Той е хакер, бе. Виж го. А не ми пука, бе. 4 сърца, брат, Айде, как ми излагна мазно. О, мамо. И то след много корав излезна. Твоя ли е? Корав хак излезна, не много корав. Ко? Корав хак излезна. О, може да се много корав нещо, бе. Може би, защото ми е последния фен в честа. Не! За кому удари, е? Къвто? Бати негъра. Ей, да му изсейни. Да му изсейни атоле. Окей. Че малко да сръбна тук. Не. Кой ме удря, бе? На колата някакви жума. Yes. Изядох легендарка. Умри, бе! Майка ти! Аз тим на евенти да видя какво стана, бе. Още ги Аре, чупате. умрете, бе! Бах ти бокуците, човек. И спринта ми бъгва на копеле и да. И всичко е окей. Бегай, копеле, бегай! Къде сте, бе? Аз Тук на отидах- пивчето, на мощчето. Аз отидах На на мост. евента да видя кой има там. Ко няма, нищо няма. Не, бе. 25. Останал е последен такова. Не мога да оставя човек да си сравни колата, човек. Пати жалките. Взел съм някой чото. Абе, как са катери по тези стълбички, бе? Бягай, бе, остави го то. А не мога да бягаме, бъгва ми спринта, бе. W-то ни фаща. Бързо по стълбите, бе. То къде са качи? Що не ти фаща W-то, бе? Не знам, човек, прецакано е. Това ще бануха на съде цъкам по цял ден. Откача. Или сте? Какво? То ще някакъв умря. Аз на CS си строших клавиатурата. И ти ли играеш ХНС на CS? О, аз съм про. Аре, Аре, в едно е, дахан. Аре. Yes! Айде да приключваме клипа, че. Колко стана? 27. 30 минути. Толкова. Ти ли свършиш първия ли аз? И двамата заебах. На 3 ли? 1, 2, айде, чао хора. Чао, хора. Добре, хора, това беше от нас. Кажете по едно чао. Чао. И аре, чао от мен. бро. Чао.